сме, да е бомбата. Така да сме. Все да сме весели. Хайде на здраве. На здраве. Пири по. Стояне, море и стояне. Вита се гора развила. Вита се гора развила. Стояна майка продума. Воденица, 12 камена.
Ала му парина Стоян не стига, воденичка да си направи. Вирна перинча, разгарата! Много ме ресва, много ме ресва. Слушай! Вечката ли ги взима това, за да трябваме тук, а? И тука бива! Ай, ми здрави! Сам още по-весело! Нека, нека! Ти, чека сега! Това е на поманенката! Ключенце, ключенце! Живи, здрави, нека ми се... Живи, здрави, все така да сте весели, сите! Сите! Ете ми нещо от тия работи. Слушай! На местото на... Знам нещо, не е... Ракел, Джино! Кажи, що искаш да сложим, яй на... Мечката гдъпши! Нека е, живи, здрави, да сте. Не вземете нещо. Ела, момичка! Значи, взема от това... Не, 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 да го. Значи, взема от това малко да се заблажи, да опетре охи. Да, на тебе нещо сложим. Леле матица, джанам, донела риба, войница. Мома през плето, бори гледаше джанам, и на момчето думаше. Ти влезе ме на керича? Я кол. Аз ми кол.